Оня, който ходи в правда и говори истина, който презира печалба чрез потисничество, удържа ръцете си от подаръци, затиква уши да не слуша за кръвнина и затваря очи да не вижда злото, той ще живее във висините, прибежище са му непристъпните скали, хляб ще му се даде, водата му не ще пресекне. Това говори Светото Писание за праведниците, които отстранят от злото. Днешното предаване е посветено на ония, отрекли се от света и всичко греховно в него. Аз съм Георги Милков. Ето какво предстои да видите в религията днес. 60 години в пътя на монашеството. Разговор с негово високо преосвещенство, сливенския митрополит Йоаникий. Как минава един ден в Дивотинския манастир? Репортаж от Светата обител. Четвъртата неделя от Великия пост. Беседа с ставрофорен иконом Николай Николов, предстоятел на старинен храм Света Петка, за книгата му «Лествица за миряни». В рубриката «Под едно небе» разказ за Пловдивската синагога, най-старият юдейски храм в България и как местната еврейска общност посрещна празника Пурим. Защо хората оставят света и тръгват по пътя на монашеството? Как е било в древността и как днес? Защо четвъртата неделя от Великия пост е посветена на свети Йоан Лествичник? Попитахме за това негово високо преосвещенство, сливенския митрополит Йоаникий, комуто се изпълниха в началото на месеца 60 години на монашеското поприще. Ваше високо преосвещенство, на 1 април тази година се изпълниха 60 години, откакто стъпихте на монашеския път. Трудно ли се носи този подвиг? 1 април 1961 година беше Лазаров ден. Това очакваха името ми да бъде Лазар. Но не се получи. Трудно е. Да водиш духовна борба е сложна борба. Защото изкушенията са най-много. Така казват стети отци, че нашите духовни врагове най-много мразили монасите. Понеже те са светилници, има просияли монаси, които са оставили най-ценно творчество, свят подвиг. Тази тема е много голяма за монашеството през вековете и до сега. Винаги имало изрядни монаси, ревностни монаси, богопредани монаси, но имало и по-слабо. По-слаби в духовния живот, защото силата е различна. Свети Йоан Лествичник на 30 март, празнувам паметта, и на сега той е подвижен празник, четвърта след в Великия пост, четвърта неделя на Свети Йоан Лествичник. Той е оставил най-ценният труд за монасите – лестицата. Един гръцки митрополит Иоил от Едеса каже, че лестицата е Евангелие за монасите. А защо тази четвърта неделя от Великия пост именно е наречена на Свети Йоан Лествич? Защото той е заслужил да бъде... Това са светите отци в древността, са давали малко награди. Свети Йоан Богослов, Свети Григорий Богослов, Свети Симеон Ноя Богослов. Църквата е била много икономична за даване на награди. Та Свети Йоан Лествичник, той заслужава. Те много писания има. И Свети Йоан Златоуст има. Тук имаме всички томове. Виждате колко много книги има тук. Това са две години съм бил библиотекар, съм ги прехвърлил всичките книги. Та мисълта ми е, понеже е заслужил. Значи Бог ги вдъхновил свети отци да определят неделя на Свети Йоан Лествичник. А с какво тази именно негова книга е толкова ценна за монасите? Нарекохте Евангелие за монасите. Аз не нарекам митрополит Йоил от Едеса, с който сме близки, защото там е казано всичко. Как да се води духовната борба, как да се побеждава, как да не се унива, как да възлюбиш Господа. Защото който е съединил чувствата си с Бога, той там пише, той може да говори за Бога. Значи,
съединение на чувствата с Бога, това, че очистване на душата. Сега не може всеки да бъде богослов. Така цял потънал в грехове, той не може да види, не може да почувства духовната борба. Следователно, не може да се издигне духовно. А там всичко е казано. С където да отворите, само полука ще намерите. Ангелите са светлина за монасите, а монашеският живот е светлина за мирените. Да. Така трябва да бъде. Дай Боже да бъде. Защото... Защо иначе ни богопредани? Възлюби Господа, за Него това е богатството, това е радостта, това е оттеката, това е блаженство. Всичко. Защото Той е приел Бога, че Бог потешава. И свети Алеш там, то много мъдрости, разбира се. Ти малко да се потрудиш, Господ много ще ти помогне. Но човек винаги е склонен към удобствата, към неща, които не са много добри. Защото трябва да има нужда от лишение. Не можеш сега да живееш като мирените. Трябва да се открояваш, да се отличаваш. Те са тръгне по един тесен път. Този тесен път ги води към Царството Небесно. Защото всичко е временно на земята. Владико, защо хората оставят света и поемат по пътя на монашеството? Вие, например, защо го направихте? Значи, чувствал призвание. Признанието, баща ми е религиозен, майка ми бяха Бог да ги прости. Но баща ми беше тракторист, комбайнер, рационализатор въобще. И все пак, това влияе и семейството, и училището, и църквата, и обществото. Понеже, който е, за да приеме някой един път, той трябва да е прочел духовна литература. Трябва да бъде подготвен, макар не в пълнота. Не можеш да тръгнеш по един монашски път без никаква подготовка. Защо в живота има толкова училища, институти, университети, за да бъдат подготвени, да бъдат полезни за обществото. Така че духовната област, духовната също нуждае под подготвени. Сега всеки според възможността си, един с по-голяма сила, друг с по-малка, но да се върви по тесния път е важно. Едни вървят по-бързо, други по-бавно. Така е в живота. А защо има толкова малко монаси в България? Защото ако погледнем нашите съседи, които пак минаха по същия атеистичен път, като при нас, да не са живяли в друг строй. Например, румънците, сърбите, Гърция различно, ама да не говорим за тях. В Македония, дори оттатък морето в Русия има толкова много монаси. А при нас, като че ли този духовен план за монашество липсва? Въпросът е сложен, отговорът е труден. Аз получавам много литература, сега знаете. Значи в Гърция 200 години, а там започвам, защото е 200 години как се освободила едно от приоритетите православното образование. Значи, 1860 години там, тези години са, точно не мога да кажа. Значи православното са там. В Румъния не беше така силен атеизма, както при нас. Това е истината. Та даже и в Югославия. Тук беше по-силен, но трудно е да се каже сега. Не, че съвсем няма, но съм малцинство. А Русия, аз съм учил, завършил аспирантура в Московска духовна академия. Тогава пълно с монаси, манастирите. Какво значи това? За да тръгнеш по монашския път, трябва да почувстваш да почувстваш призванието си, да тръгнеш по монашски път. Тук сега ние говорим, че този път е, как да ви кажа, е труден, но наградата е вечна. Спомням си една от стихирите на 9 март, свети 40 мъченици севастийски, които цяла нощ са мъчили в едно ледено езеро. Каза, зима люта, но сладок рай. Зимата е люта, но раят е сладък. Не може да се индивидуално трябва да се подхожда. Може да каже, защо тук, там. Никой не може да даде точен отговор. Но, може би и това и зависи от нас, от части. Молитвата. Ако се молим, Бог ще ни чуе. Защото молитвата е особено значение. Свети Йоан Златоуст казва, ако един свещеник се моли за своето паство и се спасят 50 човека.
а да не се спасят 50, 40, 30, 20. Нито един каза да не се спасят. Факта, че се моли, желая тяхното вечно спасение, Бог ще го възнагради. Че наградата у Бога е нещо голямо. Какви са били монасите в древността и какви са днес? Срещат ли се монаси като древните, за които говорихте? Срещат се. Малцинство са. Винаги има богопредани. Това съм го повторил няколко пъти. Всеки манастир има, но вижте, това е, зависи от древността, зависи от телесната сила, зависи от времето. Много фактори влияят. Сега няколко сутрин до вечер има и монаси, които имат и нори, ти трябва да се грижи за пасото си, за духовното изясяване. Няма достатъчно време. Но инаги и всяка епархия има. Аз това вярвам и съм убеден. Може би не всички, но който има страх Божий, той е достоен монах. Да ви попитам, владико, и за старчеството. Има ли у нас днес такива старци, духовни старци, и съответно има ли хора, които желаят да бъдат ръководени, някой да ги хване за ръка или да чуят неговия глас, така както онзи ученик на свети Йоан Лествичник Моисей, който е чул гласа му и се отдръпна от скалата, за да не му падне на главата? Да, спомням си, той е цял това. Да, ами, вижте, то не само старци трябва да има, трябва да и послушници и монаси, защото старци има. Не са много, но има, при малко споменах. Тези старци са важен фактор, защото старица има много задължения. Трябва да бъде кротък, внимателен, защото древните монаси, като четем и творенията на Свети Отци и Лук духовни, пак и друго, изпитвали са ги, наказали са ги и те пак богопредани, пак не се отдръпват от старица си, а изпълняват волята му. Защото старчеството е един подвиг. Велик подвиг. То има и, даже и свещеници отчасти са старци, които изповядват, които насочат към правилния път. Няма човек без грях. Не малък, не голям ех. Да има грях не за смърт. Това е така добре, но има и 7-те смъртни греха, които са опасни. Та старците са светилници. Те са изповедници, те са насочващи. Затова аз винаги съм възхищавал от старчеството, защото и древността някой непослушен. Непослушен веднага го наказва. И той стои там прав, когато се обядва или вечеря, без да роптае, без да възнегодува. Днес малко младежи, малко, трябва много внимателно да подхождаме. Той, те не са така обучени, не са утвърдени в доброто, в подвига. А който е, се и покорил, свети Йоан Лествичник, всеки ден почти го читавам. Казва, внимавай какъв старец ще приемеш, да не би да не намериш стареца, да попаднеш на вълк, смисъл на не е доволен. Та, как да ви кажа, тези теми са огромни. Зато и ние пишем, доколкото Бог ни помага, така да знаят хората, кое е добро, кое е зло. Защото някой човек мисли, че това е добро, то излиза зло. Другото пък обратно. И зато и често споменавам и пиша, цитирам думите, те са Божии слова, но чрез казан, чрез думите на Степрок Исаия. Горко на уния, които злото наричат добро, а доброто зло. Тъмнината считат за светлина, а светлината за тъмнина. Горчивото считат за сладко, сладко за горчиво. Това са обрати. Човек има само този нравствен избор. Той може да върви по пътя на доброто, може по пътя на злото. Ще има свобода на волята. В това отношение, кой е избрал тесния път, то пролича. Колко да се крие, нито благочестивият може да се укрие, нито неблагочестивият. Народа е много наблюдателен. Много внимателно. Не може да се укрие град на връх планина стояш. Това е невъзможно. Тъй, че нека Бог да ни помага и да призовава, защото не можем без монаси, не можем без молитвеници, не можем без старци, не можем без изповедници. Те са, които чистват и
подготвят достойни граждани за небето. Ваше високо преосвещенство, сега в четвъртата неделя от Великия пост и в очакване на големия празник на Възкресение, каква е молитвата ви за България? Е, тук е малко тайна работата. Не мога да си казвам, аз това е съкровенно. Молитвата ми е, лично аз я знам и ще я продължавам, докато съм жив. Но, така да я кажа на Българска национална телевизия, не желая. Тогава пожелайте нещо. Да пожелаем духовно и телесно здраве. Духовни и телесни сили. Бог да ни пази от смъртни грехове, от внезапна смърт, от всичко това, което противочи на Божия закон. Да имаме малко повече любов. Имаме повече прощение, защото ако постиш, а не прощаваш на ближни, твой пост не е прият. Не е богоугоден. Любовта и поста привличат Божията милост. Затова и осъждане. Днес осъждането за нищо го нямат. Бе, как така, бе? Зато и трябва да пожелаем повече търпение, повече смирение, повече въздържание, повече покаяние. Това са, така се изпитат духовните венци, които ни увяхват. В Люлин планина, в землището на село Дивотино, край Банкя, се намира манастира Света Троица. Светата обител се е основана през 10 век, но след превземането на София от османците е разрушена. Манастирът е възобновен през 1875 година и сред местните хора става известен и като царския манастир, тъй като често е бил посещаван от цар Фердинанд. Продължаваме темата за монашеството с репортаж от Дивотинския манастир и как минава един ден от живота на неговите обитатели. Самата дума монах означава сам. Като всички хора, имаме своите изкушения, своите страхове, притеснения, с които се борим обаче. Бориме се да не взимат върх. Монашеството в манастира не е в пълна степен отшелничество. То е по-скоро в по-голяма степен отдаване на един живот, който е по-близко до Бог. При мен специално не доста време, докато взема това решение, и то не без помощта на нашия духовник и игумене на манастира, архимандрит Пахоми, защото такова решение много трудно се взима, ако човек не намери някой духовник, който да му помогне. Живота в манастира не е тежък. В зависимост как човек възприема нещата. Защото ако човек е намерил Бога, той е радостен. Няма защо да тъжи, няма защо да се теготи. Живота в Дивотинския манастир се стреми да бъде такъв, разбира се, според силите ни, както е намерено и утвърдено въобще в манастирите като режим и начин на живот. Сутрин рано започваме с богослужение, след това има трапеза. След това има послушания, които са към манастира. Всеки един от братята си имат послушание, трябва да се извърши това послушание. Имаме ниви, имаме градини. Всичкото това изисква поддръжка. След обед има нова служба вечерня, след това пак трапеза, след това има повечеря и отново, ако има нещо да се довършва през деня. Общо взето това е скелета на ежедневния ни режим. Основните неща, които не трябва да се пропускат. Вече между тях възникват и непредвидени неща. Остава и лично време човек да се пребере в килията, да прочете, така, да поразмисли за Бога, да се помоли. Монаха не става монах, за да бъде спокоен. Напротив, той е воин Христов и се хвърля в една битка. Една много тежка и много важна битка. Тази битка е със собствените страсти, със собствените грехове, със собствените недъзи, които ни пречат и ни отдалечават от Бог.
И тази битка се оказва, че никак не е лесна. За никой християнин, разбира се, и за християнин, който живее в света, и за християнин, който живее в манастира, като монах, тази битка не е лесна. Но монашеството, може да кажем, че е предна линия, предна фронтова линия на тази битка. И там, разбира се, летят повече куршуми, има повече опасности, повече изкушения. Един възрастен монах ми казваше, ако в града има един демон, който да изкуша хората, в манастира са 300. Песнопението «Тебе» поем по музика на професор Йордан Гошев в изпълнение на хора на Националния фолклорен ансамбъл Филип Кутев ще прозвучи сега в рубриката ни «Химни на православието». Четвърта неделя от Великия пост, посветена на свети Йоан Лествичник, поканихме за беседа в студиото ставрофорен иконом Николай Николов, предстоятел на Стариен храм Света Петка. Поводът е книгата «Лествица за мирени», която той издаде скоро. Добре дошли, отче. Ще покажа тук книгата. Защо «Лествица за мирени»? Това не е ли книга за монаси? Ще отговоря. Заради спасението на собствената си душа. А тя трябва да стане христоподобна, за да се спаси. Начало
на спасителния път е твърдата решимост и мъжество да се живее по вярата и Божиите заповеди в неослабващото търпение на всички тукашни скърби. Да живеем по Божиите заповеди и да извършваме добри дела е все едно да се качваме по стълби. Затова Господните заповеди и добродетелите се наричат духовна лествица или стълба, извеждаща на небето. И ние буквално изкачващи се по стълба, стъпало по стъпало се качваме на върха, а там е Христос. Но ако някой през две или три стъпала започне да прескача, ще се подхлъзне, ще падне на земята и ще се убие. Същото се отнася до заповедите и добродетелите. Този, който започне с първите заповеди и подмине добродетелите, те няма да му се покорят и ще започнат да му се съпротивяват. Затова духовните стъпала следва да бъдат освоявани едно след друго, буквално както се качва човек по стълба. Но като стъпва постоянно на духовната стълба, нека всеки от нас внимателно следи краката си, на кое от стъпалата стои и да гледа да не се подхлъзне, качвайки се по нея. Нека се качва и с дело, и с мисъл. А ще стигне върха и всеки, който обича Бога. Последното стъпало е любовта. Но не в профанизираната и понятийност като хуманизъм или привързаност или друго подобно. Светият лествичник пише, че който дерзае да говори за любовта, дерзае да говори за самия Бог. Действително, Бог е любов и заради това принизяването на това понятие няма нищо общо с духовната категория – добродетел любов. Да говори за последната по думата на лествичника, а още повече да има истинска любов, може само този човек, който е преминал всичките 30 степени на духовно възрастване. Названието лествица на творението си Свети Йоан обяснява така. Съставил съм лествица на изкачването от земното в святото по образа на 30-те години на Господнето пълнолетие. Съставил съм лествица от 30 степени, по която да достигнем възрастта на Господа и да се окажем праведни и безопасни от падане. А как мирените да четат Свети Йоан Лествичник? Защото всъщност тази книга, тя не е ваша. Дали така? Да. Вие просто сте издали. Точно така. Тази книга е на игумен Герман, Осетски. Епископ Герман Осетски. Книгата на Свети Йоан Лествичник се отнася до покаянието и послушанието. При това послушание не само към игумена на манастира, но и в семейството, и в църквата. А най-напред послушание към Бога и изпълняване на Неговите заповеди. И точно в лествицата всеки може да намери своя личен път на изправяне на душата си. Темата за покаянието звучи постоянно от страниците на лествицата. Преподобният Йоан го сравнява с второ кръщение. Както огънят унищожава храстите, така чистата сълза умива всички нечистоти, пише той. Най-главната мисъл е призивът никой да не се отчаива за спасението си. Господ е дошъл, за да спаси всички хора и ни е оставил възможността за това в тайнствата на църквата. А и сама по себе си лествицата ни показва тази възможност за духовно възраждане и усъвършенстване. За достъпното разбиране на лествицата от мирените, епископ Герман Осетски направи синтезиран вариант на Свети Йоановата лествица. В нея подвигът на всяко стъпало,
който се изисква от всеки християнин, за да се възкачи духовно, е описан схематично като конспект, удобен за следване и прилагане. Точно това прави адаптирания текст на епископ Герман безценен и уникален. Тази книга издадохме миналата година в превод на български с подзаглавието «Как мирените да четат лествицата». Книгата, както виждате, е джобен формат, за да може удобно да се ползва нееднократно, но като настолно четиво. Мисля, че книгата може да бъде четена по всяко време и във всяко духовно състояние, защото сама настройва ума и сърцето на подобаващата вълна. Добре, че обаче свети Йоан е писал своята лествица за едни древни хора. Могат ли съвременните християни да живеят така, по тия канони, писани толкова отдавна? Не може да искаме днешния християнин да живее като древния. Разликата е огромна в историческите пластове, всеки от които носи отпечатъка на своето културно време. В битово отношение също лествицата на добротетелта, обаче и тогава, и сега е една. И Христос е същият, както вчера. Същият ще бъде и утре. В духовното няма време и времен. Има само вечно. Въпросът ви каса именно вечното в Христос. Затова, ако ми позволите, ще го перифразирам и ще прозвучи така. Доколко в съвременния християнин е живо усещането за вечност в Христос? Самият факт, че и днес има християни, които се спасяват, считам за показателен. Църквата не би препоръчала така настойчиво тази книга, ако е неизпълнимо в днешно време. Даже човек да не изпълни всичко описано в нея, главното е да осъзнае, че носи отговорност за душата си през целия си живот. Да разбере какво е послушание, покаяние, другите добродетели и как да ги извършва на практика. А кои са най-трудните стъпала по тая стълбица и как да ги преодолеем? Всички стъпала са трудни. И като всяка трудност се преодоляват с желание, постоянство и търпение. И най-важното упование в Божията помощ, проистичащо от несъмняващата се в нищо вяра в Христа. Все пак, считам, че най-трудно за нашия съвременник е първото стъпало. Качването на него и задържането там. Тоест, от тия 30 стъпала, най-трудно е първото. Най-трудно е първото, защото ще поясна. Първото стъпало, наречено подготвително, изисква отричане от светските привързаности. В мислите, делата и желанията. В частност, то опира до вещоманията, всеядната празнота и егоизма. Стане ли едва ли не норма на съвременния човек, на модерния човек? Именно за това считам това стъпало за много трудно преодолимо, още повече, че то е твърдото начало на духовното възходящо развитие. Всички знаем думите. Светът лежи в зло. Знаем и Христовият завет. Не обичайте нито света, нито каквото е в света. Ако човек се стреми да се избави от привързаностите си към света, който лежи в зло, се привързва към Христос. С две думи. Като всяко начало и тук се изисква умение, за да се изкара делото до край. Ако от начало се тръгне по духовния път с желание, е похвално. Но да се задържи на него и да се върви по него е нужно умение. На това умение можем да се научим от страниците на лествицата. Един преподобен казал: защо му е на грешника благодатта на праведника? Той не може да я задържи в душата си. Затова човек трябва да започне с покаяние, с послушание и после да се изкачва по стъпалата все повече и повече. Гледам тия икони с стълбицата, от които
от време на време падат хора. Има ли такава добродетел, която да ни помогне така, че сякаш с лифт да ни изкачи на върха на тая стълбица, без да се мъчим нагоре по стълбите? Вижте, смирението и безропотното търпение на скърбите са буквално като две патерици, които здраво ни поддържат по пътя на възхождането към добродетелите. Както неугледната гасеница незабележимо се превръща в прекрасна пеперуда, така и душата на подвизаващия се украсява и освещава в тайното дело на аскетическото самоусъвършенстване. Това с гасеницата е много иносказателно и много хубава метафора. Тоест, християнина... Да се събере вътрешно, така, да се вглъби, да се покае и да тръгне по пътя на спасението си. Да се отрече от страстите и похотите и да последва Христос. Защото самия Христос е казал, който иска да върви след мене, да се отрече от себе си, да вземе кръста си и да ме последва. И накрая, като използвам пак метафората ви за гасеницата, и накрая да се превърне в една красива пеперуда. Душата му да се превърне в красива пеперуда, която Бог ще приеме в своето царство. Добре, задължителна ли е книгата Лествица за духовния живот? Тази книга справедливо можем да наречем настолният учебник. Букварът в духовното училище. Усвояването на този учебник ни открива непознатия и по-добър свят и посредством молитвата ни прави събеседници с Бога и със светиите Божи угодници. В същото време духовната наука изисква съсредоточено внимание и към себе си и дълговременно обучение. Може ли тая книга да се отвори така на посоки и да се чете на посоки? Може. Не е последователно, стълба по стълба. Както казах, да се внимава в стъпалата, на кое ще стъпиш и как ще се задържиш там. Но можете да четете и на посоки. Въпросът е какво ще направите като изграждане на душата си, като изграждане на пътя си през покаянието и смирението, въздържанието към Бога, към истината. Отворих случайно на девето стъпало непаметозлобие и на още едно борбата с щеславието, което е подходящо за хора, които седат пред камера и ги дават по телевизията. Това не трябва да ви безпокои, че седите пред камера и ви дават по телевизия. Трябва да ви безпокои, ако ухулвате истината. Ако не сте в истината. А ако станете проповедник на истината, благовестител на истината, тогава знайте, че сте на правилния път. На пътят на спасението. Добре, и накрая преди да се разделим, отче, как да придобием благодатта на Светия Дух, така че да наследим вечен живот? Както е казал иеромонах Доротей в своя цветник. Като вървим по стълбата, път добродетелен и спасителен, пазещи Господните заповеди и отеческите добродетели. Благодаря ви много за този разговор, отче. Книгата наистина е много ценна и обещавам да я чета всеки ден. Попитайте, ще ви бъде полезна. Благодаря. И на вас, и на всички, особено в този период на Великия пост, когато е благодатно време да се покаем за греховете си, да постим, да отидем при своя духовен изповедник, да изповядаме греховете си, да поискаме прошка от ближните си и да отидем да се приобщим със светите тайни Христови, Неговото тяло и кръв в Светата Евхаристия.
Защото това ни е залога за вечния живот. Благодаря ви. Сега, най-старата синагога в България се намира в Пловдив. Тя е една от двете действащи в страната, наред с Софийската. Заради пандемията, почитането на важните дати става в все по-тесен кръг от хора. Така беше и на традиционния празник Пурим, който се отбелязва с маскарад. Денят на спасяването на българските евреи обаче, наречен Малък Пурим, събра мнозина пред паметника на благодарността в Пловдив. Време е за рубриката Под едно небе. Всеки петък в Пловдивската синагога се събират вярващи евреи. В условията на пандемия службите са по-малко посещавани и дори празниците се отбелязват в тесен кръг. Не прави изключение и честването на един от най-веселите еврейски празници – Пурим, за който обичайно се организират шумни, многолюдни маскаради. Много хубав празник, много весел празник, който обикновенно го празнуваме наистина тържествено, но тази година нищо не се случва както трябва. И преподавателката по пиано Елена Вълова, живяла последните години в редица азиатски държави, с тъга си припомня шумните празненства на този ден. Най-впечатляващи сред тях са били честванията в Сингапур. На Пурим това е цяла седмица, хората празнуват по някакъв начин. Карнавали, в училище има един ден с пижами, един ден с шапки, един ден с дрипави дрехи и така нататък. А също всички се дегизираме вечерта, всички се събираме в синагогата и в двора. И е голямо празненство. На Пурим евреите празнуват своето спасение след неуспешен заговор срещу тях, организиран от злодея Аман от Вавилон. И когато се споменава неговото име в разказа за случилото се тогава, правим всевъзможни шумове, тропаме с крака, свирим се свирски с разни кричетела, дори се изписват на обувката, на подметката името на Аман и почваш да тропаш, да го изтриш. И във връзка с този Аман, ние изяждаме ушите му, очите му, косата му. Правят се едни сладки триъгълни, които символизират ушите на Аман. Веселият пир, това е да се напием така, че да не различим Амана Раша от Мордехай Ацадик. Няма празник еврейски, пък защо и само еврейски, в който да ни присъства виното, но тук е задължително малко повечко така. Да си пинеш, с цел да замъглиш съзнанието. Но има много, един много добър извод от тълкователите на Тората, които казват, че това е повод да седнеш на трапезата с неприятеля и да си в добрите отношенията. Което е много хубаво. И затова има и такова послание. Добре в такъв ден да седнем на една маса. Това търсене и откриване на пътя към другия, към различния, е спомогнало еврейската общност да намери своето сигурно място в живота на Пловдив. Сведения, че тук са живели евреи още в античността, ни дава изключителна мозайка, която се пази в археологическия музей в града. Тя е от първата еврейска синагога, регистрирана на територията на Европа изобщо, от края на 3 век след Христа. Мозайката от централното помещение на синагогата, която е с изображение на менората или седемсвещникът, който е много важна част от еврейските ритуали. На мозайката също са запазени и ктиторските имена, те са изписани на гръцки. Имаме едно запазено име, което е Исак. Еврейската общност на Пловдив е една от най-старите живи еврейски общности в Европа. Пловдив още тогава е бил уникален пример за толерантност.
Най-голямата вълна евреи се заселва в града през 1493 година след гоненията в Испания. Това са сефарадски евреи, главно от региона на Арагон, и техните потомци и до днес говорят езика ладино. На ладино се провеждат и част от службите в синагога Цион. Пловдивската синагога е най-старата действаща синагога в България и една от най-старите действащи синагоги на Балканите. Нейната история е много интересна. Тя е трябвало да бъде създадена и построена през 1876 година, когато еврейската общност получава дарение за това. Тогава избухва и Априлското въстание и много български младежи са арестувани, осъдени на смърт. В този момент председателя на еврейската общност Елиезер Калев, на когото е кръстена и улицата, където се намира синагогата, решава, че вместо да построи синагога, ще купи земя, за да спаси българските младежи. Калев, като влиятелен член на областния съвет, успява да убеди турската управа да не екзекутира въстанниците, а да му ги отстъпи, за да обработват земята на еврейската общност. По този начин те са спасени от сигурна смърт. Няколко поколения по-късно техните внуци спасяват нас по време на Холокоста. Синагогата е построена 10 години след Априлското въстание, а днес в двора й е поставена паметна плоча в знак на признателност към Димитър Пешев, екзарх Стефан и митрополит Кирил за действията им по спасяване на българските евреи от лагерите на смъртта през 1943 година. По принцип в синагогата не е често срещано да се отделя внимание върху хора от друга религиозна общност, но ето ние в България това го правим, защото тези хора изиграват една огромна роля за това, че ние сме тук в момента. На метри от храма еврейската общност издига паметника на благодарността, пред който всяка година на 10 март се събират пловдивчани, за да покажат, че събитията от 1943-та няма да бъдат забравени. На тази дата близо 600 евреи са затворени в двора на еврейското училище в Пловдив в очакване на депортация. Рано сутринта започват действията, полицията огражда двора. В този момент пристига митрополит Кирил, възпрепятстван от хората, които пазят училището, но той ги измества, казва, че той скача оградата. Той е бил над тога. Не му е позволено в началото от жандармерията, но той прави всичко възможно, дори се сборичква с самата охрана и успява да прескочи оградата. И се обръща към вътре евреите и казва, че няма да допусне това да стане. Им казва: братя и сестри, ако вие тръгнете към Полша с влака, аз ще влезна с вас във влака. Ако ме изхвърлят от влака, ще ли напред релсите, няма да позволя влаковете да потеглят. Така, наред с големия религиозен Пурим, евреите във всяка държава избират да празнуват и един малък Пурим, свързан с важен за тях исторически момент. Това е Пурима на спасението. Всяка общност, Кайро, Лондон, Полша имат повод да честват този малък Пурим на тяхното спасение. Нашия е 10 март. Българския. В Пловдив, където са се разиграли паметните събития, днес работи една от най-активните еврейски младежки организации. Тя подкрепя нуждаещите се и следи за традициите, които тук се измерват с толерантност и културен обмен. В Пловдив семейства са много смесени. Моята майка е от български произход, баща ми е от еврейски произход. В нашето семейство няма граници между християнски и еврейски празници. Празнуваме ги всички, както събираме на Коледа, на Великден. Така ние сядаме за Ханука, за Песах, маскираме се за Пурим и просто то неизбежно е. И ето сега, в Пловдив има толкова много хора, които проповядват различни религии. И те винаги са били тук. Цялата еврейска религия, цялата еврейска философия може да бъде резюмирана в едно изречение. Това е обичай себе си като ближния си. И идеята на юдеизма е да запази толерантността, да запази добрия език между различните религиозни и етнически общности. Каквото и да се говорят хората, каквото и се говорим ние, то Бог е един и всеки стига до Него чрез своята религия. Това сме го разбрали ние тук в Пловдив. Това е станало начин на живот и всеки уважава религията на другия.
следващия репортаж ще ви разкажем за един от манастирите от така наречената Софийска Мала Света гора. Елешнишкия манастир Света Богородица. На няколко километра на изток от София, на село Елешница, се намира Елешнишкия манастир, Успение на Пресвета Богородица. Разположен е в долината на река Яковищица, в западна Стара планина. Комплексът се състои от църква, жилищни и стопански постройки. Църквата е възстановена наскоро, но жилищните и стопански сгради са в много лошо състояние. Заради стенописите, които са от три различни периода, манастирът е обявен за паметник на културата от национално значение. Тя е малка, еднокорабна, едноапсидна църква, която има притвор и галерия от южната страна. Притворът и южната галерия са добавени в края на 16-ти и началото на 17-ти век. Тогава манастирът е бил и книжовен център. Манастирът е разрушен от кърджали през 1793 година и възобновен през 1820. Иконите от иконостаса са на самоковски майстори, като специално иконата на Богородица е датирана от 1798 година. Стенописите в Науса са от първата фаза на градеж и украса на манастирската църква, т.е. от края на 15-ти, началото на 16-ти век. От втория регистър на Науса заслужава внимание сцената Рождество Христово. В третия регистър се отличава сцената Тайната вечеря, която принадлежи на страстния цикъл. Христос е седнал в левия край на трапезата, а на гърдите му е положил глава Свети Йоан Богослов. Апостолите са без ореоли. Четирима от тях са на преден план, представени почти в гръб и по-малки от останалите. В църквата на Елешнишкия манастир се намира едно от четирите изображения на Вселенския събор по българските земи. Множеството соларни символи, които се наблюдават в иконографската програма на Елешнишката църква, не са космически кораби, както мнозина се опитват да ги определят. Това са стандартни иконографски решения. Наричат се в случаите на Христовото възнесение и на преображението докс, или това е сиянието около Христос, които са с овална форма и на някои приличат на ракети или на космически кораби, но всъщност не са, те не се появяват за пръв път в Елешница, нито за последен път. Църквата Успение Богородично на Елешнишкия манастир е малък български паметник, част от Софийската Мала Света гора. Той съдържа няколко слоя живопис, по които може да се проследи историята на развитието на християнското изкуство по нашите земи от края на 15-ти до началото на 19-ти век. Без да представляват особено достижение на иновативната богословска мисъл, те са един чаровен пример за вкопчването на православните християни в традицията, благодарение на което оцелява и нашата народност. На 12 април Православната църква почита преподобни Василий Изповедник, епископ Парийски. Свети Василий водил добродетелно монашеско житие. По времето на император Лъв III Исавър настъпило гонение за светите икони. Тогава Василий мъжествено се съпротивлявал на иконоборческата ерес. Затова бил задържан и подложен на много мъчения, които продължили чак до смъртта на нечестивия владетел. Едва тогава бил освободен и живял в труд и пости, като обърнал мнозина към православието. Да ви припомня, че утре от 9 часа сутринта по БНТ 2 може да гледате неделната литургия, която ще се излъчи директно от катедралния храм Свето Успение Богородично във Варна.
В неделя от 18 часа по БНТ1 не пропускайте предаването Думът на вярата. Да видим малък откъс от него. Отговорни сме да оставим вярата, защото вярата е предание от човек на човек, от сърце на сърце. Отговорни сме да оставим вярата, да оставим нещо по-добро след себе си, отколкото сме заварили, за да има, да има живот. Мирен и градивен, смислен живот. С това днешното предаване завършва. Можете да гледате Религията днес и в страницата на БНТ в интернет. Ще се видим отново следващата събота, точно в 16 часа. Довиждане и нека Бог да пази България!